отиваме на приключение. Не знам къде. Боби ми каза само да си взема дрона и цялата техника и микрофоните, защото са много яки и трябва да снимаме влог. Но и той не знае на къде ще пътуваме, така че поне не знае посоката. Знаеш ли мястото? Мястото го знам. Ей, ще видим се малко. Отидохме за кафе. Сега, понеже Боби не знае на къде да тръгнем, ще трябва да ми каже да видя в Google Maps на къде е посоката. Така че изненадата му като място за приключение ще бъде развалена. Момента на истината. Добре. Изгубил съм дестинацията. Ето тук трябва да стигна. Сложи си микрофона. Сложи си микрофона. Как? Така? Да. Направя бодром Турция. Миналата година ми се ходиш, тази година пак ми се ходи. Много добри неща съм чувал за него, ама... Какво стане кот? 3 часа по-късно. Ето го? Да бе. Ама аз за това дадох опътвания. 40 км. Паме, паме! Спяхме. Много живе ти. Парното ли си пуснала? Да, пуснала го. Тя е лузата. Моя приятка. Еми 15 градуса е, каква живе? Зимно време. Ми зима си е. От зима отиваме на лято. Ай. И 40 км по-късно вече сме на язовир Огняново, но си нямаме на идея откъде да минем, защото пътя е страхотен и Google Maps го дава много добре, както навигация. Google Maps е мръсник. Е, що този път не ни излага? Ти очакваш да ни излъжи? Не, после ще отидеме там, на стената. От храстите? Не бе, на стената. Ей, птички има. Дано да не ни изядат дрона. Тук ли ще го пускаме? Uh-huh. Е, тук. Ей, виж какво прави. Цък. Лови риба. Виж какво е тихо. Ей, майка, така сте фарлили кенчето. Аз ми взема една кърпа да се мушна, да се таком. Викам, дали ще става, за да се потопиш, дали дава е, да, става тук, да се плува. Ей, топла е. Иха. Давай, ева пипня. А тук, защото е много плитко за това. Е, сигурно. Боби вече мечтае за следващото идване. Хладилните чанти. Друго? Пил бира, метнал я вътре във водата. Е, той има виж някакви опаковки. Да... Има найлони. Да го пускам ли? Да. Найде, пускам. Е, тук от тръвичката. Надявам се да има сполучливи кадри и да съм ги качила преди малко във видеото. Сега отиваме към стената. Боби си играе с дрона. Трябва да го изчистим, като е виж какво му е тук. Виж това как мога го изчистим. Е, с една духалка за камери. Или по-скоро... О, виж колко пръст тук са. Е, да, ма това знаеш ли откъде е? Откъде? Това е от лятото, като го дигахме в Гърция. Това е пясък ако от морето. Ако искаш натам да ходим. Да разгледаме. Плажа. Плажа да видим. Плюс тук е, че няма почти никакви коли. Виж сега, телефона мога си го ползвам за дрон. И тук има някакво селце. А, телефона си го ползвам за дрон. Що се виждате? Кое? Вижте. Защото е... Ето ви. Сложихме и втората батерия и най-вероятно ще пуснем дрона и тук. Да го пускам ли? Не знае. Мале,
реката я ползват за бокуци. Харесахме си няколко места за следващото идване, които си нямаме на идея как да стигнем в момента. Маршрут е по въздух. Да, дава ни го маршрут по въздух или през язовира, което нали, не знам как точно ще стане. Тръгнахме към някакво ранчо, обаче пътя е ужасен. Не е за такава кола. За спортно Ферари. Да, нашето Ферари оу. Не минава през такива дупки. Мали, 4 по 4. Той е сянка и не мога ги вида. Един че от другата страна беше една идея по-гладка. Друс. Тук ли трябва да видим? Да. Ама аз не искам за фермата. Искам за заведението. Не преминавай, пише. Част на собственост. Нямаме късмет, обръщаме и се обръщаме на... Да, на адекватен път. Трябва да дойдем с друг тип кола на това място. Не знам как има заведение там някъде набутано майята си, като не можеш да стигнеш до нея. Беше снимана и кола иначе. Да, да, снима и бус имаше там. Буса, да. Ай, буса ще стигне. И по черен път ще стигне буса, ама колата. Може да е била на лодка. Да, на лодка. И как ще стигне иначе? С ферибот. С ферибот, да, през язовира.